тази столича и защо го сторите това? Да, така беше. Ще приложа малко. Видяхте ли женици? Тогава сила, за да се прехвърли после стаята. Малка сила, за същото цел. Ясно ли е? Да, учителю. Може ли пак да видим За Елио. Гледайте внимателно, как ще приложа сила, за да се видят. този бутон се отлява? Добре. Сега внимание, момчета. О, дайте да видим как ще се бавим. Помощ. Трети закон. Добре, ученици. Сте ли балоните? Да, учителю. Време е за третия закон на силата. Всяко действие има равно по сила и противоположно по посока противодействие. Добре, деца, ако има въпроси, моля, бъдете. Днес, с помощта на тази тежка лековалня, включим медитация. Просто трябва да подготвим малък експеримент. Явно те не обичат науката. Храна за мозъка. Живота на всеки велик частен детектив трябва да има кратък застой. Това е най-доброто време за малко гимнастика. За тялото и за ума. Главоблъсканици. Трябваше да нависна. Беше проскубан без на име Павло. Ого, Той беше с сухрен като стар круасан, но трябваше да изглади. Познат. Трябва да сме внимателни. Може би, са ме проследили. Намирам се в беда. Моите секвартиранти искат да ме скипат. Не знам какво става напоследък. Може би едно. Извънземни чудовища. Знаеш къде е? Историята на Песа беше неправдоподобна. Те решиха да пребродят града и да проверят случая с съквартиранти. Съквартирантите ми са готки. Не съм прибирчив, дори съм широко скроен. Всичко беше нормално. Не разбирам. Бяха идеални съквартиранти. Качили, чистики и пазеха нищото далеч. Не се сърди. Началото бяха... Началото всичко беше нормално. Правеха всичко заедно. Заечи и паска. Излети от планината. Плуване в красния басейн. Преди няколко седмици пада лудост. Сякаш извънземни чудовища бяха влезли от главите им и бяха измукали умовете им за славка. Историята на Песа беше смахната като нещо. Но приятелите му бяха още по-смахнати.
Всеки можеше да види, че котките бяха пошторени. Главата на Тоби направо беше сметнала като крушка. А чилиите на Арми със сигурност бяха избити. Детективите решиха да направят няколко теста, за да хвърлят светлина върху черепните им коди. Да, тестовете показваха симптоми на синдрома на празния череп. Дава се внимание. Но всеки, който има котка, е наясно, че там горе няма кой знае колко. Да ви кажа. Така че Том и Джери наблюдаваха групата и се увериха, че наистина правят всичко заедно. Но любимото им занимание беше да гледат телевизионно шоу с заглавие "Извънземните, които търсят мозъци". Безкрайната история за атака на главни извънземни, които идват на Земята, за да търсят мозъци. Извънземните, които търсят мозъци. Може би това?